играете пустиняци, аз съм Беги Мартин и сега ще играем кога ще играем хора. Омага, най-известната игра на света. Ще го скоро. Майнкрафт. И се боя серф. Добре. Кайте хора са... Имаме така занимавани хора. Пишем си домашните. Забара така подписана, който е нейния канал хора. Абонирайте се за нея. Има е така една... Аз съм ти си... О, силвър лате. Лате, легендарка хора, омага. Не трябва да ми прече да бидеш. То съм стейсто ли? О, айде. Стейс, коя арена си? Чакай. Първа! Прем клич. Тук е някакви лаги. О, Меджик, учеш. Я искам да бъда. Но аз събирам за супер Меджик. Меджика. Аз събирам за супер Меджик. Всички чичета са около мен и се въртят като лаги. Брат, кой левел си бе? Ти не е моя телефон. Пет левел пък си. Ти е стис. Ба. Кой е? Той аз съм пети левел. Втора арена. Аз съм трети левел. Къде са ти джимовите бе? Аз съм четвърти левел. Трета арена.